Правим лимонада, без да чуваме и виждаме. С Иван ще тестваме кой ще се справи по-добре в правенето на лимонада. Само че има една уловка. Тя няма да чува, а аз няма да виждам. Ще стане грозно. Хайде да започваме. Хайде да започваме. Лимона, дъската и ножа. Да, внимателно обаче. Ти направи нещо. Какво да направя? Да, това е блендера. Сега ще изтискам лимон. Подай ми сега ягоди. Колко? Супер, дай ми цялата купа. Дръж втория лимон. Изтискай го. Мале, разливаш. Падна семка. Какво? Семка падна. Сега медо. Трябва да сложиш мед. Не, това е ледо. Помагай де, къде? Да, супер го правиш. Още. Давай още малко. Вкусен ли е? Какво правиш? Не го искам. Давам ти ягодите. Това са ягодите. Давай сега. Добре. Мога ли си избършиш така? Какво правиш? Сипвай вода. Аз ти помагам в момента. Усещам, ама. Е така. Затваряй. Супер, и сега блендирай. Добре ли е? Ето какво сътворихме. Малко съм разлял. Само малко. Изглежда добре. Това е добро. Аз не знам дали искам да пробвам. Аз мисля, че съм справил много добре. Доста по-добре от теб. Прекалено кисело, много безвкусно. Но да, става. А вие какво мислите? Напишете долу в коментарите кой се справил по-добре.